Здравейте, нашки, и добре дошли в ново видео на Слендрина, в което днес ще играем Слендрина Даско, защото това беше най-харесваният коментар на Panda1BG. Хари, играй Слендрина Даско, много е лесна и мисля, че ще ти хареса. Коментар има над 800 харесвания, за което ви благодаря, и другите коментари бяха на Слендрина Форест и Слендрина Хикс, които между другото всичките ще ги играем. Успокойте се, лека по лека ще стане много игрима. И отново, като в миналото видео, коментара с най-много харесвания ще е на следващата Слендрина и след това всичките Слендрини, които ги минем и трябва да ги минаме на Харт или някакви други трудности, ще ги минем най-вероятно в няколко видеа. Слендрина Даско или училищно Слендрина, Слендрина в училището, де я знам къде. Просто виждаме е там долу в стълбите. Здравей! Надявам се да не е толкова трудна играта. Ще има долу в описанието, ако сега да се изтеглите. О, easy, hard, medium и extreme. Избереме както винаги easy, за да разберем какво става. Някакво въведение ще има ли? Не. Ако ви харесват тези порези, не забравяйте да оставите едно хареса на видеото и коментар, както казах, за следващата Слендрина. И коментара с едно харесния ще е следващата, но нека започнем. Имаме някакви странни неща. Някакво барче, тук опции, контрол. Да, това нищо интересно. Ключове имаме и това са всички контроли. А Слендрина, няма, питам, защото тя винаги изкача. Да се огледаме около нас. Има просто кружка, която виси, часовник, който... Кой знае колко е времето. Училището на Слендрина. Ами това училище не изглежда много добре поддържано. Доколко виждам, има поне 4 етажа, така че ще разгледаме на първия етаж какво има. Ой, вече намерихме ключ. О, майко, и Слендрина намерихме. Добре. А, това барче отстрани като на плаши. Тук имаме нещо като живот. Това е малко по-интересно, отколкото в другите игри. Това е класна стая. Общо могат да се на 12 ученика, така че това е един доста малък клас. На черната дъска нищо няма, освен някакви драсканици, мазаници. Слендрина, какво пареше? Отново съм отключил някаква карта. О, Слендрина, здравей, какво ще ни преподаваш днес? Както винаги в първата стая, която влезе, няма нищо. Каква е знала, освен Слендрина, която ни изкача. А в тази стая какво ще открим? Още не, дъската е паднала. Пак сте дивели, ей. Окей, не знам, някъде ми изкочи просто, добре. Има прозорци, които са залостени, закрити по-дължно с някакви дъски. А в тази... О, какова е това? Това бушон ли? Искате ми кажете, че влизаме в училище да с... Ох, чакай, успокой се. Влизаме в училище, в което търсим бушони. И пак да знам, това го правя в това. Използвахме един ключ. Их, и какво става? Какъв е този клас? Стои тук, я го знам. Твърде много ученици. Това има ли някакъв начин да си го... Нямам, върнем, защото в момента сме на половинта. Това бюро. О, о! Не, чай. Значи казах, че сме на много малко, моля се, добре. Какво има тук? Може да отваряме. Ето го, още един бушон. Значи остават само 6. Ключ. Благодаря ти. И тук. Не, нищо няма. На самите чинове няма нищо, което е малко странно. Очаквам поне някакви идеи. Аз знам, лищчета, тетрадки да има. Или те просто са взели всичко и са оставили сградата и те просто се събаря. Между другото, до сега сме играли Слендрините. Не мисля, че сме виждали мечето. Поне. Не. По. Ох, чай, мисля, че видях. Но какво? Как? Ключ взех? Не знам, чух силно, че взем ключ. Не знам, бърках се. Отново една празна класна стая с 12 места за учениците. Слендрина, да, видях тача. Видяхте отново ръката, обаче не знам как се хванах този път на номера. Ти още не си там. Моля се да ми... какво е? Вземи го. Ето как се връща това, защото тъкво ще така, моля се, не ми казвай, че още на изи ще ни убие, защото си още трябва да разберем какво точно трябва да правим. Смисъл, ние знаем какво да правим, де, обаче трябва да открием къде са тези... А ние имаме цели 4 етажа... това е още на голямо стая. 4 етажа трябва да минаваме. Да намерим 8 бушона, тир бушона, не знам какво е там, контакти, нещо се там. В това бюро ще има ли нещо, ще намерим тетрадката на Слендри... Нищо не намерим. Между другото, чайте, сега ще зумна, виждате ли, ето там. Мисля, че това е тясно през стената. Чай, какво? Това ти ли си? Ето я точно. Чай. Оле, майко. Ох, че ме плаши. Въй. Видяха през стената по някакъв начин, през някаква бъгната текстура, която има играта, и си викам, какво става тук? Тук що е си? Някой е бойдисвал. Много странно. Къде? Горе или долу? Горе, долу. Разбира се, във всички хорори. О, тук е може такова за хилване. Във всички хорори ви трябва да отидеш първо долу. Под самите стълби няма нищо. Ни сянка, някаква светлина от някъде. И два кой знае откъде. Но нека. О, един ключ сме използвали. Тук трябва да сложим бушоните. Да, предполагам, че е такова някъде. Е, трябва да намерим всичките, не моля ли смисъл? Ще е още по-гавно, ако трябваше да намираме един по един, да ги слагаме един по един. Шкафче има тук и видях нещо като...
Здравей, значи ето го един. А, тук за отопление. Добре, нека сега свършим. Е, мислех, а моля го отворим? Качваме се нагоре и смисъл самия коментар, който беше най-харесва ми каза, че играта е много лесна, така че това го виждам. Ще видим на другите трудности, мисля, че ще можем даже да я минем на другите трудности. И сега отиваме до туалетна. Какво може да намерим в туалетната? Значи една аптечка виждам тук, самите мивки са някакви от панти века. Ле-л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 е
пускайте водата и използвайте четката да чистите. Поне не е можно да пуснем водата. Нет, никакъв шанс. О, има ключ, някой си е изпуснал. Между другото, това може са ключовете на ученици и те добре не са на учениците. Мисля, че в къщна синдрина казах колко малка е дупката на туалетата и този път се направили твърде голяма. Не е смисъл перфектна си, нали? Колко искате да си ги правите дупките. Една затворена и една врата без врата. Бро, той беше много бър коментар, Хари 2018. Добре, извинявай, значи това е кухнята. Добре, ти искаш нещо да ти сготвим. Какво можем да ти направим? Може да направим един бушон, който е в мивката. Защо сте сложили бушон в мивката? Като ще пуснете вода и той просто ще тръг. Не знам по какъв друг начин да направя там звук за ток или нещо. О, може да... Оле майко. Какво ще открием в тези шкафчета? Някоя глава. Очаквам някакъв джампскер, освен... Добре, няма нищо. Някакъв друг джампскер, освен Слендърна, защото за сега... О, не, добре, нищо против тебе, наистина си много. Ха, махна се. Тази врата, какво ще има? Що ги отваряш толкова бавно? Това ще е стаята за учителите. Поне в моето училище беше по... почти този начин. Нали, като изключим кружките, които просто висят, стените и тези столове, които като седнеш и просто не искаш да сядаш. Още една аптечка, която ще вземе, моля се, да, благодаря. И сега, ако я видим, чай, майче. А, добре. Добре, чай, тя беше в масата, по какъв начин? Как ги правят тия фокуси, магии, да са в масата, да са в стените, понякъв... Мисля, че пак те видях. Три стола, които са отвън, защо? Какво става тук? Тук явно е чекалнята. Един ключ използвахте и каква? О, това е за лекарката. Предполагам, не се тя знам. Какво има в този край? Мечето! Уа? Добре, не мисля... Как го взех този ключ? Въобще не съм цъкал там. Не мисля да го взявам все още, защото може да прави някакви неща, пак де да знам. Съм може да я агресираме като преграни. Аптечка, бушо. О, не, обърни се, извинявай, цъкнах да се обърна, обаче ти явно всички с мечето, което добре ще ти го оставя, за сега ще го запомня. В едната крайна стая използвахме ключи, какво... Ти предполагам, че за директора. По същия начин е най-вероятно стаята на директора. Ще затворим, защото Слендрина не иска ми да идва тя. Някакъв, че пак ще се озове тук. Книги. Сто имаш толкова много рафтове. Няма да е лут, качай, какво? Сто беше от едната страна, след това от другата страна. Как... Аз ви казвам, тази Слендрина е просто някаква магическа. Добре, сега се документирам. Имаш толкова много рафтове, ти си ги набутал всичките книги, или комикс, или какво ти имаш сега, да знам, в един рафт, който е най-най-най-високия. В това бюро как... О, тък му ще да се бъзикам, че нищо няма открим в бюрото. Обаче, добре, стаята на директория минахме, а каква е тази? Още една стаечка, в която вие учите. Аз просто се взема ето този бушон. Молица. И ще си тръгна. Остана една стая на този етаж, където ти си там и аз трябва да избягам до къде? За да се взема аптечка. Мисля, че имаме даже две. Що са пръснати аптечки през самото училище? Кое ти кажа, съм никаква... Добре, как... Добре, това е много по-хубаво, защото поня... Ти си още там, добре, чай. Какво? Не бе, нема гледайте, бе. А, ще се махнеш сега? Добре, ще варя назад. Ето сега, вървя назад, лека по лека. Що вариш толкова бавно? Кое ти кажа? Така сега ти там... Ти си още там, защо? А, махни се. Сега ще... Добре, как, извинявай, какво? Това не го очаквах. Да, затвори вратата, защото това ще нас... Кой отвори вратата? Аз ще си взема бушончето. Окей, that's all. Now I need to place them somewhere. О, нека е, трябва да ги сложа най-вероятно в мивката. Или в тиган. Чай да отивам отгоре, какво има? Някаква стая с бутони. The door is locked. О, не, вратата е заключена. Сега ще трябва да слезем додолу да ги сложим тези бушони. Вратата ще се отключи, ще се качим горе. Какво ще направим? Де знам. Тия бушони... Бам, so, oh, it sounded just like a door was unlocked.
О, не. Какво може да се отключи? Най-вероятно врата. Да, ето го пишеш, че врата се отключи. Не знам дали искам да взема мечето или да го оставя, защото може да е нещо като, както казах, при грани, като го взема да се ядоса, или най-вероятно да има два края. Вземе мечето и ти. Не си ядосан. О, това меченце, какво е хубаво. Поне има някаква анимация, където се клати. Слендрина все още няма, така се очудвам. Каква ще е тази стая? Какво може да има тук? Тайните на Слендрина? Мисля, това е сигурно специално обучение. Няма добре жан това бюро, а той чин се още. Първо ще видим снимките, което... перфектно. Ето, една снимка, която беше картина в грани. И нещо си друго. О, здравей, Слендрина, аз просто идвам в най-вероятно това е твоята стая, където са те учили да те дообучавам. Какво има сега в това бюро? Ето пише с... Тя го е издълбала с нокета на малкия си пръст на крака. Или по друг начин казвам, кутри, що не го казахте? Кой знае? Слендрина, сега какво трябва да цъкна? А трябва да сложим мече. Така, аз слагаме мечето и взимаме някаква снимка, където всички са задраскани, обаче само едно момиче го прави, че не е задраскан. А просто, окей, time to leave this place. А, ето я, предполагам, че това е Слендрина. Слендрина, Слендрина, ние разбрахме твоята стайна. Твоята стайна? Какво е стайна? Стайна температура? Добре, изчакай, как се появяваш при мен? Това не е много, нали? Добре. И ние ще излез... Какво стана? Чакай, спъна ли се? О, не, ние се още държим снимката. Тя държи мечето и какво? О, не! Слендрина! Не дей, не ме! Да, това не е хубаво да... Красива си! Откъде ще изкочи? Откъде ще изкочи? А, good job, седим зад Слендрина, spare your life. Не ни убива. The End. Браво, минахме го на изи. Много интересна игричка, но това няма да е край на видеото. Ще минем и Medium. Дали можем да го минем без да вземем мечето, защото явно има следрината, не те убива, защото си държи мечето или нещо такова. Сега просто ще го спиндрънем. Разбрахме какво трябва да се прави, со буквално трябва да търсят някакви бушони и ключове. Аптечки, има аптечки, надявам се да не ми трябват, обаче като я знам къде са бушоните. Като я знам след Слендрина, ето я, както ви казах, тя вече с вратата е заключена. Да, разбира се, ако в тези две врати, които... Слендрина, това сме го правили и преди. Защо трябва да ме гледаш по този начин? С ръката си прави нещо. Ела тук. Хари, ела тук да учим заедно. Аз мразя математика. Явно ти я мразиш. Добре, не е забавно вече. Изчезна. Защо отново си в стената, късто ти с магия ги правиш? Искам се оплача, защото това е трета стая, в която влизаме и няма нищо. Кой как го прави от училището, забравяйте си бушоните по-често, за да може да генерирам по-често. Слендрина теб не те искам в момента. Първия бушон и трябва да намерим цели 8. Ето я Слендрина между другото, виждате в момента където ми е това там дето се речарва. Тя в момента минава лека по лека, иска да ни изплаши. Ще изчезне, ще се спалня зад нас всеки момент. Така махна се и всякът се обърна, тя би трябвало да е зад нас по някакъв начин. Какво ви казах? Един ключ и сега ще вземем аптечката. Добре, няма да вземем никаква аптечка. Ти се махни. Сега най-вероятно си зад нас, но спокойно. Ние няма да се обърнем да те видим. Искам само да взема аптечката. Бам и да се махнем от... Опа, извинявам се. Да се махнем от тази стая. На първи етаж открихме само един бушон и един ключ. Един ключ е използван. Долу да има бушонче или ключе. О, има ключ, окей. В нашите хубави туалетни няма аптечка. Но можем да видим дали има нещо в тези туалетни, къде... Нямаш нищо. Стаята на директора. Нека да видим. А това не беше тя. Какво? Чай, ти беше зад нас. Ето и в масата и тук няма нищо. Отново сме в кухнята. Аз съм... Мечето. О, не, извиняй. Добре, ще сготвя нещо. Първо трябва да намеря едни бушони и едни ключове. И какво друго има в тези шкафове? Нищо ли? Буквално нищо няма да има. А, ето го. Така, така, мечето мисля, че ни трябва, защото като творихме това нейния чин. И просто имаше такова, трябваше да сложим самата, какво беше снимка, да, добре. Трябваше да сложим мечето, да вземем снимката и да излезем. Не знам дали има някакъв лош край, но ето един бушон, който чака да влезе в това, лекарката. Всъщност не чака да влезе в нея, а в нейния... Хари, просто спри да коментираш такива прости. О, още едно бушонче, 4 от 8, ти ще си. А, не си тук. Добре, ти си тук. Един ключ. Просто си седи на стол.
ти изпучваш, аз ще те взема обаче. Две стаи. В две стаи трябва да има 4 бушона. Ето го един. Аптечка? Може да я взема. Тя би трябвало всеки момент да ми скочи. Не, чакай, как ми взимаш такова си? Още чай, взема аптечката бързо. Браво, Хари. За малко си казах, че няма да успеем. Но как ще намерим още 3 бушона? Това ми е много чудно. Защото той тук няма. Аха, ето тук. Добре, аптечка си имаме, сега ни трябват бушони. Ето я пак там, виждаме, виждамата. В момента ще се опиташ по някакъв начин да наопаш. Оп, ето го единя. И къде са другите два? Извинявай, обаче ти изкачаш на всеки 2 секунди и аз вече трябва да взема аптечка, защото по някакъв начин взе толкова много кръв. Бам. Оле, майко, къде са и... Вау. Тък му се казвай. Добре, намерих аптечка, какво правиш тук? Сло вече обикарам някакви места, дет не би трябвало да има предмети, обаче по някакъв начин ги има. Няма се очува, ако другия тир бушува някъде дязан на тавана. Боже майко, къде са криж в туалетната е луд. Поне можем да ги сложим всичките. Супер, сега отключи, не отключи тебе. Да видим дали наистина не трябва мечето, за да свършим играта. Щото сега като отключим... It seems like I have to play something here. Добре, не трябва си ти. Взехме аптечката, защото просто ми трябва, няма го рискувам. Мечето би трябвало да е в... А, ето го там в ъгъла, да. Ина, готова, не готова, аз държа твоето мече, което... Сал би го изкъпал, ако бях на това място. И това училище е много странно, смисъл, каквито училище сега трябва да сложим някакво мече, да вземем снимка, да, и да бягаме. Отново ще се спънем, най-вероятно. О не, паднах и съметнах 20 метра напред, сега тя ще идва към нас, лека по лека. Ние държим нейната снимка, в която само тя и най-вероятно, що другите са задраскани, може да и направя нещо с тях. Ето я Слендрина и лека по лека идва към нас, ние защо слагаме снимката пред лицето си и нея няма. Ей, тя не остави, обаче след това идва и направи на кайма. Значи минахме easy, минахме medium и просто се скочим на екстрим, да видим колко екстремно е. Ние просто влизаме в едно училище, отново да търсим някакви бушони, со влизаме вътре, за да излезем да търсим бушони. Но този път имаме късмет и намерим нашия първи бушон в първата стая, която влизаме, но другите явно ще са някъде в Африка. Това взима много. Това взима твърде много. Ако... Не. Тя няма как да ста... Со в момента как трябва да го направя? Махна се, просто съм махна. Сега трябва да целим стаята с аптечката, ако... Не оцелихме. Много рисковано тук, много, много рисковано. Он има ключ, ама ако го взема, тя му и се спални пред нас, като я знам каква е гадна. А, виждаме, е там фъгъл, я видях, добре. Не си в коридора, нали? Не, бе, къде е аптечката, бе, кажете ми, че има някаква аптечка, бе. Ето я, ох, супер, добре, сега му се обърне да вземем този бушон и вече ние отново сме готови да ни оплаши някъде към два пъти, преди отново да трябва да търсим аптечка. Ключ! Благодаря, че просто ни източи целите и... Аз даже не видях. О не, какво става? Искаш целувка? Или просто дишаш в лицето ми и ме изяде? Нали просто знаеш, че това няма да ме спре да ти мина на екстрим. Нали няма да е най-вероятно този път и защо... А, този ключ го имаше и първи път, като минахме. Нали може да не е този път, като да те мина на екстрим, защото за първи път играе играта и... Все още трябва да науча как кое правиш откъде, как ще му удариш ляв, десен, прав. Те вече някой е написал в коментарите, гледай как се прави. Гледай как се прави, ама гледай бат ти Хари как няма го направят първия път. Мари сега този бушон, някой си го е старавал, докато си още е учил. И те набързо отваряме, взимаме си един ключ, какво друго има тук и нищо и си тръгваме. Това е друго, не ми трябва, ти ще си някъде гледай. Виждам ли това? Виждам ли това? Не това виждам. Но сега е... Муцка. Перфектно, смисъл някакво се опочва от този рън. Имаме всичко. Бих слязал в мазата, защото там знам, че почти винаги има течка. Защо има бушон там? Много странно. О, ключ. Аз смисъл нямам проблем да взема. Мечето, значи мога го взема още... А, аптечка. Ти го взема още от сега и тя може да... А, няма изкочи. Слендина, кейци, там се остани. Аз в момента просто обикалям, взимам бушони, за да възстановя... Училището, както си било преди. Сега в мазето е малко рисковано, но може да има два бушона.
А ето го един. Вземи го, не затваря. Благодаря. И другия. Е, добре, този път не съм. Нали, го проверявам. Тук няма нищо друго. И като казвам, че няма нищо друго, нали, не искам следва да се показва от някъде. Тъй. Ба, харя съм тук. Не, слендри, не та искаме. Туалетните, трябва бъркаме. О, ключ. Трябва бъркаме до лакът, за да открием дали има нещо. И този път няма. Добре, ти си тук. Моля, си не мой бай. Благодаря. Кажи ми, че аптечка. Ето, тук имаш миналия път и този път няма. Не. Защо? Аз извинявам се, сега искам се оплача, аз въобще не я гледах, когато започна да ми спада парчето. Здравей! Винаги тръгвам на другата страна, обаче този път ще тръгна на тази страна и нямаме късмет. Ключ, браво, това е всичко, което сме намерили до сега. А, ох, викам се, айде, пак тъс, тук ще ми вземи целия живот. Живота може да не ми взима, обаче ми взима здравето. Ето го първия бушон. А сега много спокойно, тя каза спокойно, щях си излязла от стаята, обаче ти явно искаш. Още едно бушонче, ти не си тук. Аз не съм бил тук, ти не ме вижда. А, вижда. А, не тъждам къде си. Нямаме ключ за мазето, значи се качваме нагоре. Ще отим към лекарката, прави смисъл тя да има някакъв вид аптечка. А, добре. Но намерихме ключ и бушонче. Кажи ми, че имаш нещо, со трябва малко да ме хилнеш, да ми върнеш. О, имам мече. Да ми върнеш здравето, но ще ми върнеш един бушон. Аз нямам нищо против това, но все още ми трябва не слендрина. Добре, мечето. Но това ще е от играта. Защо плеснах? Но това ще е от играта, хора, надявам се ви харесал. Ако е така, не забравя да ставите много хареса на видеото. Както казах в началото на видеото, коментара с най-много харесания, стига да е игра на Слендрина, която не сме играли, ще е следващото видео на Слендрина. Играта е интересна, много по-лесна е от другите, между другото, Soul. Просто трябва да събираш някакви неща, тя там лека полека то пашва, сума как да си върнеш здравето. Макар че самата система с живот и нали, такова с кръв, която имаш, не ми харесва, не ми допада точно за такива игри, но пак става. Благодаря, че гледахте и довиждане!